Америка. Северната част на щата Юта. Старо ранчо и една невероятна история, изплетена от легенди и подплатена с действителни събития, случки и паранормални явления. И макар, че всичко около това невероятно място звучи като научна фантастика, истината е, че точно там, покрай и в старото ранчо, се случват неща, несъвместими с човешките научни разбирания и сетивни възприятия. Но нека започнем всичко от начало и се върнем назад, във времето. Нека надникнем в земите на коренното население – индианците. Щата Юта е разположен в района на скалистите планини. Релефът на щата варира от високопланински до пустинен. Едно от корените племена на щата са индианците Навахо. Те са едни от най-многолюдните индиански етноси. Индианците като цяло, включително и Навахо, вярват в съществуването на великата раса на белите гиганти, които били полубогове, но мистериозно изчезнали от лицето на земята, като предполагат, че може би са се върнали на небето. Индианците вярвали също така и в мистериозни и страховити същества, които те наричали скинуолкъри. Навахо твърдели, че скинуолкърите са едни от най-страшните същества, познати на земята, и притежавали способността да се превръщат в различни животни, най-често в хищници, вълци или мечки. И макар, че в днешно време смятаме легендите на индианците за измислица, съвременните жители на това странно място също твърдят, че там продължават да се случват необясними и направо смайващи явления, реални и мистериозни случки. В северната част на щата Юта, Америка, върху площ от около 500 акра се простира ранчо, носещо името Скинуолкър. И може би името му никак не е случайно, защото именно там се случват поредица от страховити събития, за които се говори в целия свят. През 1992 година ранчото е закупено от семейство Шърман, което обаче остава да живее там само 2 години, до 1994 година. Семейство Шърман разказва ужасяващи случки от ежедневието си във въпросното ранчо. Многократно всички членове на фамилията стават свидетели на страховити животни с ужасна миризма, които нападали домашните животни от фермата. Странното било и че една част от домашните животни започнали да умират без причина. Кучетата били изгорени, а често стопаните намирали и кравите си разчленени, и то с хирургическа прецизност. Семейството разказва и за редица други паранормални преживявания, сред които наблюдението им на странни светещи и огнени кълба в небето, които те описват като големи оранжеви кръгове, както и сини сфери. След 2-годишния си престой, семейство Шърман, силно уплашено от всичко, което се случвало покрай тях, решава да напусне прокълнатото ранчо, чиято история удивително напомня за легендите на местните индианци. Историята на семейство Шърман
практически се явява като поредното доказателство на легендите, че там земята е прокълната. След удивителните разкази и репортажи с участието на членовете на семейство Шърман, тяхната история се разчува и силно заинтригува един човек, известен с екстравагантното си поведение, човек, който силно се интересува от извънземен разум и паранормални явления, а именно милиардера Робърт Бигелоу. Той купува въпросното имение и наема група изследователи и учени, които да направят проучвания и да изследват странните явления и събития, случващи се във въпросното ранчо. Интересно е да споменем, че милиардерът основава и НИЦ – Национален институт за откривателска наука. И какво всъщност открива екипа, натоварен със задачата да проучи и обясни, доколкото това е възможно, разбира се, невероятните феномени. Членовете на екипа, в чието състав влизат физици, биолози, психолози, уфолози, стават свидетели многократно на историите, за които разказва семейство Шърман, и наблюдават странните светещи кълба. Интересното е, че изследователите успяват да документират една малка част от непознатите явления, а една голяма част не успяват да бъдат заснети от напредналата апаратура и дори нещо повече. В един от много случаи апаратурата бива повредена след опитите да бъде документирано едно или друго паранормално събитие. Учените обаче твърдят, че всички те са ставали свидетели на необясними светлини, мистериозни сенки, телепатия и дори превръщането на животни от една форма в друга. Въпреки множеството свидетелства от научния екип, критиците твърдят, че явленията в ранчото Скинуокър могат да бъдат обяснени като явления, дължащи се на оптически илюзии, природни газове, масова истерия или дори подвеждащи доказателства. Интересна е концепцията на учения Травис Тейлър, според който феноменът, случващ се в ранчото Скинуокър, използва нечовешка технология и създава опасни пикове в гама лъчите. Травис Тейлър също споделя: това, което измерихме, са пикове в гама лъчите. Взехме калибриран инструмент, който измерва спектъра на гама лъчите, и те са 511 килоелектроволта. Позволете ми да обясня какво означава това. Това е честотата на гама лъчите или рентгеновите лъчи, която се случва, когато антиматерията и материята се сблъскат. Когато имате електрон и позитрон, те се взривяват и създават тези гама лъчи. Това не се случва никъде, освен при ускорителите на големи частици, разбиващи атомите. Това не е технология, с която разполагаме. Не е нещо естествено случващо се. И не е технология, която да ни е известна. Нямаме представа какво точно може да е, но едно е сигурно. Това е НЛО. Няколко пъти се наложи да евакуираме района, защото радиацията беше на много високи нива. Наблюдавахме явления във високоскоростна червена връзка. Имаме ги с радарно откриване, имаме ги със светлинна архитектура, имаме всякакви явления, които просто не могат да бъдат обяснени. Някои хора ще кажат, че това е измама, че е просто телевизия, но аз ви казвам, това не е телевизионно шоу. Това е научно изследване, което документираме за телевизията. Мисля, че това е някакъв феномен от квантовата физика, който управлява Вселената правилно.
Травис разказва и допълнителни подробности от личните си преживявания в ранчото. Имаше глас. Чух глас. Беше толкова странно. Беше едно от онези неща, за които се съмнявате дали сте будни или спите. Чух го ясно. Беше бумтящ глас и той каза: "По-добре виж записа от GoPro-то." И когато по-късно видях кадрите именно от GoPro-то, не можех да повярвам. Това беше толкова невероятно. Фантастично е. И няма да повярвате, ако това е квантов феномен, а нашият мозък работи чрез квантова физика, тогава може би той не знае как да интерпретира това, което вижда, и е най-доброто тълкуване, което получава. Може би това е технология, която все още не познаваме. Съществува твърдения, че Пентагонът също се интересува от странните явления, случващи се в ранчото, и това се счита като едно доста сериозно доказателство за това, че събитията там наистина представляват загадка и предизвикателство за човешките възможности. Твърди се и че районът на Скинуокър е обект на проучвания, продължили десетилетия и задкулисно финансирани от правителството, което е още едно доказателство за истинността на събитията и явленията там. Вълненията около това наистина загадъчно място не стихват с годините. Те продължават да събуждат интереса, любопитството и въображението на много хора, очевидци, близки на очевидците, уфолози, учени, дори и на тези, за които всичко случващо се там е оптична илюзия, природни газове или масова истерия. Мистерията на загадъчното място Скинуокър продължава да потвърждава разказите на местните индианци и да чака моментът, в който някой или нещо ще успее да разгадае неразгадаемата загадка, докато в небето над него продължават да кръжат огнени кълба и необясними светлини, извършващи маневри, необясними с човешките технологии, и докато в и около ранчото продължават да преминават мистериозни и паранормални сенки, фигури и силуети.